Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot от Бургас. Как се казвате, момичета? Габриела. Тони. Коя песен си избрахте? На Jennifer Lopez, I'm into you. Кога ще поздравиш ти с нея? Ами всички мои приятели. И по-точно някой, по-специален? Не. Няма. Добре, ти? И аз всички приятели от училище. Да. И кой клас сте? Пети. Сега ще сте шести? Да. Нали, няма да сте пак пети? Не. Добре, имате ли гаджета? Не. Айде сега, виждам, че се подсмихвате така. Не. А вие сестри ли сте? Не. Много си приличате. Не, приятелки от детската градина. От детската? Да. Hotspot. Hotspot.